Здравейте, приятели! Не, не грешите, аз съм Петя Боюклиева, жената на всички времена и имам специално инфо за вас. На 10 юни, събота от 23 часа се заформя горещ купон в Live Club Play Велико Търново. Очаквам да станете една от звездите на шоуто, което подготвих за вас. Ще се насладите и на уникалните изпълнения на Яница Русева Live. Така че побързайте да направите своите резервации. Местата са ограничени, а шоуто гарантирам. Очакваме ви!